е интересно, не е само задачата и технологията. Тук има нашия оперативен модел, имаме и рутини. Тоест, трябва да бъде комуникирана безопасността, трябва да бъдат комуникирани специфични неща, които не можеш да ги прочетеш само от локацията. Тоест, оперативките или ние ги наричаме менеджмент рутини си рутини, подпомагащ управлението. Тоест, тези оперативки през видеоконферентна връзка, преди да се случи назначението, се случва от тук. Дава се задачата, дава се контекст, комуникира се безопасността.